Здравейте, аз съм Марко Лютяри и днес ще приготвя една хубава готина рецепта с нова продукта Самурай сос, подходящна за бургер, дюнер, с картофи, както в момента днеска оправяме. Сме пускана картофи, сме ги варили, ще ги поставяме върху една картия, мачка на картофи и натискаме отгоре. Ще пускаме малко зехтин, сол, малко черен пепер, вземем малко бекон и го нарежем на много ситно. Малко копер, пускам във фурната само горна рълтана на 220 градуса. Се минава от горе до около 5-6 минути и сега ще ги проверяваме дали са готови. И сега използваме сос Самурай. Вътре с червена чушка, свеж чесън и босилика. Лутичо членце, леко пиканте. Картофи Самурай са готови. От мен Марко Лютяри. Пожелавам ви бон апетито!